Да, фокусът върху а, седмицата на бързи обороти продължава. Много са а, и, и, все така горещи са събитията, за които ще говорим. Ваня Григорова, посрещаме с... А, добре, дошли госпожо Григорова, общински съветник от местната коалиция, БСП за България, отново в студиото на нашето предаване. Здравейте! Добро утро! И добро утро! Две хипотези, ето сега да ни ориентирате нас и зрителите на... върху две хипотези, които бродят в ефира. А, те са следните. Едната казва, че най-късно през есента ще има избори в София. Като тези избори могат да бъдат и за кмет, и за Общински съвет. Другата хипотеза е, че в момента тайно, без много шум, на Московска се върши нещо, което ще ни доведе до избор на председател на Общинския съвет. Коя от двете хипотези е вярна? Отчасти могат да бъдат верни и двете. Да, наистина може да се стигне до избор на кмет. До избор на Общински съвет едва ли. Тъй като по-скоро смятам, че вече има. Що годе пълен консенсус в столичния общински съвет за това да бъде подкрепен един от представителите на коалиция ППДБСС. В този смисъл по-скоро очаквам на 8 февруари да имаме председател. И това, за съжаление, в противоречие на волята на избирателя, който очевидно не смята, че трябва да се даде цялата власт в ръцете на една политическа сила. Ще гласувате ли за този представител на ППДБСС? Аз многократно съм казвала, че такова поведение, което е политически незрял, което не отчита волята на избирателя, няма как да подкрепя. Това са хора, които тропат с кръче и настояват сега и веднага да окупират абсолютно всичко. Което е в противоречие, пак казвам, с демократичните принципи. Ако аз трябваше да конструирам така, структурата в столична община, няма никакво съмнение, че поста на председател на столично-общински съвет щеше да бъде даден на някои от опозиционните, от по-малките сили, за да има баланс. Защото избирателите това казаха. С 170 хиляди гласа да управляваш милиони половина а, граждани в столицата и да окупираш всички позиции, очевидно не съответства на волята на избирателя. Uh, смятате ли, че това е изхода? Елиминирането на едно от политическите семейства, една от политическите групи в uh, Столичния общински съвет. Тоест, с гласовете на кого ще бъде избран кандидата на ППДБС? На всички. Предполагам, е Поне това това а на БСП за България? А на всички. Защото в крайна сметка натиска, който оказват Тързиев, продължаваме промяната демократична България, върху обществото, вече дава резултат. Аз лично на такъв натиск не мога да се поддам. Нека да обясняват как а, ние сме причината за това да не могат да дигнат клоните вече трети месец от улиците. Нека да обясняват, че лошото състояние, непочистените улици, невдигнатите кофи са в резултат на това, че няма председател на СОС. На всички ни е ясно, че това не е вярно. На всички ни е ясно, че това е рекет, който се упражнява върху нас и върху гражданите на столицата. И... За съжаление, обаче, а, трябва да кажем, че а, този натиск дава така резултати върху гражданите. А, тоест, себе. доколкото ви разбирам, ще изживеете нещо като лична драма. А, всички ще имат избор. Вие не, не е ясно как ще гласувате лично вие, все пак но има, групата на БСП ще избере... Има колебания. Всички си дават сметка, че това извиване на, на ръце от страна на Тързиев и ППТ. Uh, но в крайна сметка всеки има... Всеки трябва да реши докъде е възможно да направи компромис. Защото другото, което тря... може да се случи и ще се случи, е в един момент да се премине към нови избори. Това означава още половин година без време. И ние трябва да си даваме сметка за това. Затова аз по никакъв начин не коря тези, които биха, търсят, изход. търсят изход от тази ситуация. Но наистина, си трябва да ясно да се чуе, че ситуацията, в която сме, е в резултат на ината и егоизма на една шайка, която е решила да окупира всичко. До каква степен ä, премахването на паметника на съветската армия взриви моста между вас и ППДБ и ГЕРБ? До голяма степен. Защото първо, това сочи отношение към културно-историческото наследство. Второ, това сочи а, липсата на всякакво партньорско уважение, базово, към а, така, групите, към, към които ти се обръщаш за диалог. Тоест, дело. извинявайте, там ли е резултата едно на нула за, за ГЕРБ и за БЕ? Там ли е резултата, ако паметника все още стоеше... Сега друго ли щеше ще да бъде в Общинския съвет? Най-вероятно, защото ние се опитвахме да намерим краткосрочен баланс в СОС, за да може да се гласуват базови документи. Те го разрушиха. И, и третото, което не казах, а е ключово, те го направиха напълно незаконно. Напълно незаконно. Повтарям. Това е техния морал, това са техните принципи, това са техните истерични възгласи за правосъдие. Никакво правосъдие не ги интересува и никаква законност не ги интересува. Когато трябва да изпълнят задача, която им е поставена, те я изпълняват пряко всякакви, всякакви правила. И трябва да кажем, че единствената реакция на Тързиев беше, ами най-вероятно областната управителка, най-вероятно, е изпипала добре документацията, защото тя е добър юрист. Не, ти не си там да вярваш, ти си там да проверяваш и да си сигурен в това, че на територията на столична община не се извършват незаконни действия. Доказа се, че този кран, който беше доказан, е, докаран там, е в противоречие с всякакви изисквания. Аз пуснах сигнал до инспекция по труда, на който имам отговор, че са регистрирани нарушения и въпреки това те направиха това, което направиха. И, и накрая ни казват, бития бит, Продължението да не казвам, а вие сега, понеже трябва да покажете, че сте отговорни, ще гласувате пак за наш кандидат. Те непрекъснато повтарят, че били дали няколко варианта за изход от ситуацията. Всичките варианти са да подкрепим техен кандидат. Елиминирането на коя група в Общинския съвет трябва да се случи, за да има избран кандидат помня участие в нашото студио, Фандъкова даде един единствен съвет на Васил Тързиев. И той беше следния. Еманципирайте се от Борис Бонев. Или поне решете кой командва, кой води групата, кой води дружината. Васил Тързиев или Борис Бонев? От една страна това е така, от друга страна трябва да отчетем, че кампанията беше изнесена от Спаси София. Не от Продължаваме промяната, не от Демократична България. Доколкото има някакво знание за това как се управлява столична община, доколкото има а, експертиза, тя е в спаси София. Те са тези, които направиха тързиев кмет, докато той се криеше като мишка в кабинети и празни зали, докато се криеше зад гърбовете на охрани и се криеше от телевизионни дебати, включително с мен. Така че разрешаването на този, така, постигането на този баланс в тази наистина разнопосочна група е изключително трудно. За мен обаче големия проблем, който те трябва да си разрешат обаче, е между отделните фракции в рамките на тази коалиция. Защото факта, е, че клоните не са вдигнати, пак повтарям, клоните не са вдигнати още от Софийските улици, сочи за саботаж, който е насочен към Терзиев от страна на Демократична България. Защото те са тези, които имат до сега районни кметове. И те са тези, които би трябвало да знаят и да му дадат съвет как да се справи с ситуацията, която те представиха като природно бедствие, а беше на обикновен сняг. Е, с какъв интерес хората отвътре, от ДБ, няма да, да иска да са... Съ... Има ревност вътре в самата коалиция. Имаше саботаж от страна на националното ръководство на Продължаваме промяната Демократична България срещу местното управление тук в столицата и местната им коалиция тук. И в този смисъл те са тези, които първо трябва да си разрешат вътрешно партийните проблеми и след това да се налагат на останалите, поради което аз този терор и рекет няма как да приема. Госпожо Григорова, до тук беше темата за председателя на Общинския съвет. Да обобщим, 8 февруари вероятно бял дим над Московска. Вероятно ще има. Вероятно ще има. Това поне е прогнозата и на острата до сега Ваня Григорова. Другата тема. Защо да има избори за кмет? през есента. Доцент Наталия Киселова в нашето mm. студио с голяма доза вероятност каза, имайте предвид, че решението на административен съд град София води на там. И сега, тук вече разбира се, отваряме широка тема. Къде са тия флашки? Има ли ги, няма ли ги? Какво става с проверката на протоколите? Категорично отхвърля Васил Терзиев всякаква манипулация и с машините, и с флашките, и с протоколите. Но... Той може да отхвърля всичко. В крайна сметка, неговата победа е изключително крехка. 4700 гласа въобще не са категорична победа. А, това, което се видя обаче, е, че липсват 15 флашки, 16 не са проверени от вещите лица, защото една се е появила по-късно. Нали разбираме колко неадекватно и колко несигурно е това, когато флашки, които съдържат избор на а, гражданите, се появяват и изчезват. Това не е нормално. Но когато аз заговорих по тази тема, господин Терзиев публикува официален статус, че аз дезинформирам и манипулирам хората. За това всеки може да влезе на сайта на Административния съд. Публикувала съм номера на делото, да влезе и да прочете протокол от заседанието, в което вещото лице казва, че липсват 16 флашки. Въпреки това, забележете, на следващия ден, на официалната фейсбук страница на Министерски съвет се появява поредна публикация, в която се твърди, че аз дезинформирам и манипулирам. Това са напълно безочливи управленски действия, които си затварят очите за фактите. Това е установено от съда дали тези флашки са ключови. Разбира се, че са. Защото контролата може да се направи само през това да отвориш флашката, да видиш какво е записано вътре и какво реално е регистрирано в финалния протокол на секционната избирателна комисия. Ние в момента това не можем да го направим. И едно ключово уточнение. Флашките са две. Една оригинална и една чернова. В тези 15 секции няма нито една. Нито оригинал, нито чернова. И това е меко казано притеснително. И няма как правителство и кмет на столицата да си затварят очите и да винят мен в манипулация, когато черно на бяло е написано. Добре, а резултатите от тези в момента липсващи флашки, няма ли ги в Централната избирателна комисия, нанесени веднага след изборите? Има ги нанесени. Ние не знаем дали, дали, са, са, истински. дали са истински. Защото в прегледа на 313 секционни избирателни комисии се оказа, че само в 13 няма разминавания. Съдържанието на, а, а, съдържанието на тези флашки, независимо дали е във ваш интерес или mm -hmm. е в интерес на Васил Тързиев, те могат ли да доведат до касиране на вота. Ако въобще не може да се докаже, какво е, какво е истинското съдържание. Това не бърди. мога да кажа аз. Това е решение на съда. И за разлика от тях, аз признавам решенията на съда. И, и цитирам това, което е записано в протокола и това, което са открили вещите лица. Uh, направихте едно изявление, че, как, че имате какво? 200 гласа. 214 гласа повече в резултат на направените проверки, разбира се, без тези 16 плашки. Тоест, uh, .е. в момента разполагате, .е. по... без да бъде това доказано, 216 гласа 214. и 14 гласа повече, повече от господин резия. Повече в рамките на тези 313 секции, което не означава повече. Total, общо. Да. Сега на 15 март ще бъде следващото заседание на съда. До тогава би трябвало вещите лица да са направили преглед на всички машинни протоколи, на всички секционни избирателни комисии. И ако има драстични разминавания, тогава може да се премине към броене на хартиените бюлетини. Защото не е лесно на съда да прецени дали всичките тези разминавания сумарно биха променили генерално резултата. И дори да се установи това, аз няма да бъде провъзгласена за кмет, а ще има нови избори. А, госпожо Григорова, чух, а, преди изборите, вероятно сте чували спекулациите, че поста кмет на София на господин Тързиев е само трамплин към други пост. Чухте ли, го, чухте ли такава теория? Именно за това казвам, че а, саботажа беше от страна на Централното ръководство на ППДБ, които очевидно изпитват някаква ревност към господин Тързиев. Ама, те ако са искали той да, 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 да поеме друг пост, какво означава ревност? Просто той бил предназначен за друг пост, да кажем. Готвене е в... за друг пост. Но това е, него, това е негов проблем. Е Нека е когато проблем. дойде господин да. Терзиев, той да отговори на този ако въпрос. Нарочно направих тази връзка, mm -hmm. дали той е всъщност искал да бъде кмет или искал да бъде нещо друго, за да ви задам същия въпрос на вас. Mm -hmm. Искате ли друг пост? Аз Ще бъдете съборил. ли лидер на партията 3 март. По-директно по от това не знам как да ни нямам, питам. Нямам такива амбиции, нямам и такава покана да бъда част от а, някаква формация, камо ли да, да съм да не е углавите, лидер Да е лидирът, да, е, да, е, не да. Лидер. Моята задача сега е в Столичния общински съвет. В момента се обсъждат бюджет. И това, което виждаме вътре, е изключително смущаващо. Така че господин Терзиев преди да се насочи към други постове, е хубаво да си свърши работата тук. Знаете, тук няма как да спестя нещо. Знаете, че той си прави пиар с заплатите, които дарява и си оставя един лев. Всеки месец. 1503 хиляди лева той дарява на хора с увреждания. Тоест демонстрира загриженост към така, уязвими групи граждани. Също това, което виждаме в бюджета, е, че драстично са завишени средствата за представителни разходи на столична община. Докато за 2023 година тези представителни разходи са били в размер на 210 хиляди лева, сега са 500 хиляди. Половин милион е, лева. Какво сега правите? Намек, че ще си взима заплатата от представителните? Да, а, не правя намек. Директно казвам, че това е гнусен пиар, който се прави на гърба на хората с увреждания с тази мизерна заплата. А също времено ръста на, м, така, на тези представителни разходи е в размер на 96 заплати на господин Терзиев. Даряваме една, прибираме 96 през приложения, които са невидими за гражданите. За мен това е некоректно и нечестно политическо поведение. Политически сюжети няколко на финала на разговора. Тече спор в държавата. Трябва ли президента да прави политически проект? Ако иска да го прави, не трябва ли да освободи кабинета, пък да прави каквото иска като партиен лидер? А, как гледате въобще на структурирането на контурите на новата партия, на новия проект или каквото и да било, регистрирано вече от Весела Лечева? Няма никакво съмнение, че има нужда от альтернатива. В момента двете части на сглобката ни се представят като альтернатива една на друга. Това е а, така, заблуда, от която няма, от която няма как да, да бъде чута и припозната от а, българските граждани. В този смисъл а, тази альтернатива може и да е въпросната 3 марта, а може и да не е. Но разбира се, че президента не може да бъде на начел. Няма как да си президент и да си лидер на партия а, същевременно. Така че а, това, което ми се струва е, че... Се формира, може би а, някаква альтернатива, надявам се, тя да е достатъчно силна и припозната от гражданите. Надявам се, тя да, да бъде насочена към работещите български граждани, защото на всеки му а, смятам, че българските граждани вече виждат, че това говорене е про бизнес, про-бизнес, про-бизнес, всъщност насочва ресурса към корпорациите и към олигарсите, а не към българските граждани. Но, за да имаме 3 март трябва да имаме опълченци, а не чиновници. Ако успеят да се намерят достатъчно опълченци, тогава тази альтернатива ще има Добре, смисъл. Добре, нека да видим сега опълченците. Uh, да се порови малко в имената. Uh, Петър Витанов, Весела Лечева, Кирил Добрев беше във вашия щаб, нали така или не? Uh, в официалния щаб. Иво Христов, само... когото сте заедно, аз имам памет. В Солидарна България <laughs> бяхте точно заедно така, да. точно така, така ви изгряваща звезда. Да. Uh, и с Иво Христов, значи тези. Стават ли за опълченци? Uh, аз познавам господин Витанов, господин Христов, до някъде господин Кирил Добрев с госпожа Лечева не се познаваме. Uh, трябва да кажем, че това са хора, които аз уважавам. Uh, биха могли. Разбира се, да опитат да, да направят някаква работеща альтернатива. Докъде ще стигнат? Стискам палци. Не знам обаче. Ваня Григорова в студиото на Българската национална телевизия.